Ето ни на връх Малка Мальовица, Севелина. Много е доволна. Уникално е, уникално. Запро... Спасибо от истинска Мальовица. Такива кърнове, дори върхове си признава, че няма дори в Карнобат. Няма. Ето. Надолу пропастите. Намацаното от снега, ето тука. Петлите, двата петела, където бяхме ноември месец. Орловец. А, между другото, връх Ковач, великият якорудски връх Ковач. Ето го. Ето го. Това е тук Йосифица. Над Хижарибни езера Йосифица. Дай да приближим и към тази част на Рива. Тук е връх Рилец. Ето това отзад е Черна поляна. Това е Павлев връх. А тук, нали, тази са Теодосиеви караули. И на тук вече към връх Баба. Това е... Това е Ангелов връх. А... Той трябва да е... А тук е малък, голям меч. Ето. Така. Дай да продължим с... Тук се вижда Еленино езеро. Ето. Ето вижда се Камилата. Тук е Заслон Бак някъде. Ето Ловница. Голям купен. Попова капа. Лопушки. Сега обръщаме бавно към връх Мальовица. Ето го долу Еленино езеро. Връх Мальовица, който за пръв път от тук ни се открива така внушителната му стена. Отвесната, символ на българския алпинизъм. Но там има прекрасна гледка към Урдиния циркус. Ето Вазов връх. Отовишки връх отзад. Тук дори Кабул. Ето. Кабул, а, ето. Калин, калините. Голям и малък калин. С голям полич. Това връх е безимен. На него също сме били. Преди години. А, трябва да покажем сега и Мальовишките езера. Които ни впечатлих също. Ето ги трите. И там едно езеро, друго дете се образуват. Преспитава, ние идвам от върхушите. Ето го върхушите. Голямо и малко ухо. И така, ми това общо взето. Една там хижа Мальовица, чак долу откъдето идваме. Цялата долина. Ето. Още един път красотата. На Рива планина. И най-красивия идеал. Мальовишка.